Здравейте! Днес клипът ни ще бъде по-скоро не Chubby Bunny Challenge, ами ще бъде с такива зъби, които когато хапна трябва да кажа зъби. Но не знам, аз така го измислих просто. И те всъщност са много малко, защото толкова имаше в цялото пакетче, които взех. И защото другите Chubby Bunny нямаха и в двата магазина, които проверих. И затова тук взех тези зъбки. Добре. Може друг клип да направя с Chubby Bunny, ако намеря в Била, Lidl, Сашо магазин. Той е един магазин. Но за сега този клип ще бъде с такива. Другият ми клип може би, не казвам, че ще стане. Ще бъде с Chubby Bunny, може би, сметане на предизвикателство. Нещо такова. Може би ще бъде... Не знам, ще видим, не мога да ви кажа сега. И нека да започваме с самият клип. Сега, на всяко, когато кажем, и съм си приготвила чантичка, ако случайно изплюя, но не вярвам толкова малко в купичката да ги изплюя, затова... Опс, падна дистанционно. Затова просто да започваме клипа, не ми... Така. Първото бълмаче. Зъби. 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 Бе. Празна купичка. Сега ще ги изям. Вече купичката е празна. Между другото, ако се забелязали, това е любимото ми място за снимане на клипове. Но само един клип бях направила на друго място. Какво има в моята чанта? Клипа какво има в моята чанта го направих на друго място. По-скоро в друга стая. Това е едно разположение. Това е нашия хол. Добре. Надявам се, надявам се този път да ви е харесал клипа ми и да се абонирате за моят канал и да бъдете палец нагоре и дано харесате този клип и другия клип, който ще предстои, може би утре, а пък може би другия ден. Ще реша. Добре, чао!